Здравейте хора! Днес ще играем Diep.io. И да започваме. Много сме малки и зле. Защо? Още сме малки. Но ще се превърнем в големи. И ще ги... Добре, това ми трябва. Ето това. Ами колкото по... Тото и взима демидж, колкото баба с бастун. Съм макс хелтвам. Че искам да се регентвам. Там някакви големи неща идват към мене. Добре. Оп. 8 левел сме. Мисля, че трябва да сме 15, когато може да станем по-такива, по-големи. Мислях, че мисля. Така. Взимаме малко демидж. Взимаме... Нали? Може да вземем малко демидж, но може да убием по-голям от нас. Или беше същия като нас, на мен ми се струваше малко по-голям от нас. Така, сега да убием тези триъгълничета. Добре, така ще направя. Да, убиха не. Това гадно беше. Ние може пак, май сме на същото с левелче. Така. Уау. Това ме взе доста малко демидж. Или много. Половината на половината демидж ме взе, да се каже. Макс. Реген. Трябва да се направим регент. Да е малко по-силен регент. Ето максимален регент. На мене това ми е. Искам да се направя регенда. Ние сме 10 левел, станахме 10. Ами това ще направим. Да, мисля, че трябва да сме 15 левел, за да станем по-големи. Сега сме 11 левел, който много бързо се прави, но не ми се умира. Бързо се прави, но тук има много хора и не ми се умира от тях. Ако искате, може да си стеглите диепи от... Зависи къде играете. Ако е на компютър, може да играете на Google, не да се теглите. Ако сте на телефон, може да се изтеглите от Google Play или мисля, че пак може на Google. Не знам по-точно. Добре, там има някакъв. Дето ме се искате и тези точки. Моето е гизе. Макс Хилд. 14 лева. Още малко не трябва. Мисля, че на 15 вземаше, не знам. Ето този не уби. Този още един. Много са силни тук хора. Страх ме да ни убият. Ето. Аз ще взема ето този. Все пак и този не е зле. Боже! Хора, това ми взе целия живот. Да, хора, това беше за този епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да харесате клипа. И да се абонирате за мен. И чао! Накрая ми спищя тъпата материя. Как му е такова нещо е, как